С водосвет и празничен коктейл бе открита новата спортна зала на шахматен клуб Етър в Велико Търново. Тя се намира в спортния комплекс Ивайло в старата столица. Шахът ви сближава не само с хора, но и с цели епохи. Към, например, ако ви обичате тази игра, вие знаете, че 18 век е векът на Филидори на барока, 17 век е векът на Ел Греко, 16 век е векът на Руи Лопес. Всички тези хора могат да бъдат не само приятели, но и помощници, спътници, съветници в трудни във вашия живот моменти. Така че, обичайки шаха, в един момент той ще ви обикне и ще видите, че точно в момента, в който спрете да го играете, той ще даде едно огромно богатство, което не може с думи да се изкаже и не може с перо да се опише. Божието благословение да бъде за всички вас. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православным християнам на сопротивния даруй, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Благословението Господне да бъде с всички деца, родители, треньори, с всички ваши близки и сродници. Господ да превръща ремитата в победи и скърбите в радости. На много и блага лета! Не искам да споменавам много имена, защото със сигурност ще пропусна. Но, както и отец Николай спомена, връзката е не само с тези конкретни хора, наши възпитаници, наши приятели, чрез които са постигнати тези резултати. Връзката е много по-назад и много по-дълбока. Зад нас стои една близо 100 годишна история на организираното шахматно движение в Велико Търново. Великотърновският шахматен клуб е основан през 1927 година. И високото ниво, което ние се стараем да поддържаме и в организационно, и в треньорско, всякакви аспекти на спортно ниво, нас ни задължава. Задължава ни много и това беше една от сериозните мотивации да извършим този ремонт, за да може тук да бъде една ковачница на бъдещи шампиони и медалисти, които обаче да преследват тези цели в една добра обстановка, шаха те да го асоциират с нещо хубаво, нещо приятно и да си пожелаем заедно още много спортни успехи. Благодаря. Искам на отец Николай и на Николай Йорданов, двама безспорно мъдри, знаещи, интелигентни мъже. За мен не е толкова лесно да говоря. Затова няма да говоря много. Но ще кажа, че познавам Светла и Николай по стечение на обстоятелствата повече от 20 години. Наясно съм с пътя, който изминаха, и ще кажа какво ги отличава от много други хора, които познавам. Те никога не казват: направете ни, дайте ни. Николай казва: хайде да го направим, хайде да го сторим. И го правят. Така че този шахматен клуб стана още едно много, много хубаво място за шах, за спорт и за самочувствие на децата, които ще тренират тук. И се надявам, че както до сега, и съм сигурен в това, е бил ковачница на кадри в шахмата и на добри хора и бъдещи университетски възпитаници, ще продължи да бъде такава. Благодаря ви. Всички, че сте тук. Поканихме всички наши приятели, най-вече хора, които през годините много са ни помагали. Повече от вас са и родители на настоящи силни шахматисти и бъдещи звезди. Така че искам да ви поканя, се забавлявате тази вечер. Благодаря още веднъж на всички, че сте тук. И нека какво да започнем.